Твоя ден продължава след рекламите и сега влизаме в системата на невероятното. Чуйте сега. Съединените щати, камерата на представителите, свика необичайна дискусия за неидентифицирани летящи обекти. В продължение на 2 часа трима свидетели споделиха своите срещи с обекти и разказаха за пилоти, които се страхуват да говорят. Информационният поток от Въд океана ще обсъдим с колегата журналист от Телеграф Георги Димитров. Здравей! Здравейте! Кажи ми какво се случи вчера на това заседание? Звучи абсолютно невероятно всичко, което прочетох току-що. Ами, самият факт, че Дейвид Гръш, който е най-високо поставеният представител на Белия дом, занимавал се с НЛО, отива пред Конгреса, пред долната камера на Конгреса, беше много знаменателен. Защото това е човек, който още в военно-въздушните сили е изследвал тези феномени, които сега се наричат неизвестни въздушни феномени, но преди просто сме си знаем като НЛО. Самият факт, че той отиде пред долната камера на Конгреса и говори, той в момента е пенсиониран военен и е съветник на Белия дом, който се занимава с отбраната, точно изследва връзките с НЛО и всякакви такива обекти, но той хвърли една голяма бомба. Той каза, че в Америка, американското правителство, американските военни притежават биологичен материал от нечовешки произход, т.е. извънземни, и че има аварирали кораби. Този същия Дейвид Гръш казва ли... Той ги нарече космически кораби, но... Дейвид Гръш твърди ли, че може да представи някакви доказателства? Дейвид Гръш, човекът, за който говорим, обяви ли, че може да представи някакви доказателства за това нещо? Той каза, че лично не е виждал тези извънземни, но сигурно източници от военните, които са ги виждали и знаят къде са, ги има. Той каза, че в Америка, той се позова няколко пъти на класифицирана информация. В момента Дейвид Гръш води дело, за да може да разсекрети тези сведения. Той казва, че има такива сведения, но не казва точно какво има, как има. И каза, че в Америка от 30-те години на миналия век, т.е. вече близо 100 години, в Америка на американското правителство, на американските власти, на американските военни са известни тези извънземни. Как реагираха хората? Всичко това започна още по Как реагираха хората в Конгреса? Доколкото разбирам, самият Гръш казва, че информацията е крита и от членовете на Конгреса. Да, той го говори, това е въпросното дело, което той води, за да може да разсекрети тази информация или поне части от тази информация, защото той твърди, че американското общество трябва да знае или че трябва да е запознато с това нещо. И има факти, които по никакъв начин не засягат националната сигурност и могат да бъдат разсекретени. Дейвид Гръш казва, че още от 30-те години американското правителство използва тази аварирала техника на принципа на регресивната технология да прави съвремени неща. Но той не споменава дали става въпрос за някакви военни технологии. Предполага се, нарича много от военни технологии. Това означава ли, че американската държава означава ли това, че американската държава, поне по неговите думи, използва извънземната технология, ако можем да приемем, че е такава, за да разработва свой вид технология на нейна база? Да, най-вероятно, но Дейвид Гръш само намекна на това нещо. В смисъл, той го е казал друг път в интервюта, за което му се влагат и пък други дела срещу него. И той в момента е нещо като защитен свидетел на американския конгрес, на долната камера на американския конгрес. Добре, много ти благодаря. Георги Димитров, журналист от Телеграф, ни беше на гости. Сега нека разберем още по темата в следващото видео и продължаваме разговора с директора на обсерваторията Рожен Никола Петров. So, Fleet, I'm welcome to ASA. My gosh.
В Съединените щати Камерата на представителите свика необичайна дискусия за неидентифицираните летящи обекти. В продължение на 2 часа трима свидетели споделиха своите срещи с обекти и разказаха за пилоти, които се страхуват да говорят. Всички те признават, че аномалните явления са потенциална заплаха за националната сигурност. Видяхме предимно тъмно-сиви или черни купчета, които се намират във вътрешността на прозрачна сфера. Това беше съобщението на всички свидетели за неидентифицираните аномални феномени. Смятате ли, че неидентифицираните летящи обекти представляват потенциална заплаха за националната ни сигурност? Да, говорим за нещо, което може да направи каквото си поиска, а в същото време ние не можем да направим нищо по въпроса. Нищо. Подкрепени с видеозаписи, пуснати от правителството и със собствени наблюдения за това, което в повечето случаи наричаме НЛО. Тримата пенсионирани военни описват мистериозни обекти или светлини с изумителни възможности. Тези обекти останаха напълно неподвижни при ураганни ветрове от четвърта категория. След това същите обекти ускоряваха до свръхзвукови скорости, при това по много бърз и хаотичен начин, за което нямам обяснение. Когато свидетелите започнаха да говорят за това, което твърдят, че им е било казано, се стигна още по-далеч, макар и без доказателства. Казвате, че правителството разполага с извънземни тела или извънземни видове. Трябва да внимавам, като описвам това, което съм виждал извън тази среда. Виждали ли сте някое от телата? Това е нещо, на което не съм бил свидетел лично. Целият спектакъл беше достатъчен, за да накара някои членове на комисията да обвинят правителството в прикриване на факти. Неприемливо е да продължаваме да заблуждаваме американците, че това не се случва. Докато други, като свидетелите, например, призовават за по-открити процедури за докладване на всеки, който е видял нещо. Не можем да се страхуваме да задаваме въпроси и не можем да се страхуваме от истината. Темата продължава. Вайбър връзка с Никола Петров, директор на Националната астрономическа обсерватория в Рожен. Здравейте! Здравейте, добър ден! Господин Петров, вие толкова време се занимавате с наука. Продължавате ли да си задавате по-скоро въпроса има ли извънземен живот? Със сигурност и това е въпрос, който всеки го по един или друг начин тревожи, но има този въпрос трябва да се раздели поне на три части. Значи, има ли изобщо живот извън Земята е едно, има ли други цивилизации е друго и има ли цивилизация, с която бихме могли да влезем в контакт, е съвсем трето. Така че, що се отнася до това, има ли живот извън Земята? Според мен, най-вероятно да. И много скоро, според мен, смятам, в рамките на година или две, ще има доказателства за това, че съществува. Но тук става въпрос за микроорганизми, вируси, бактерии, то от нашата слънчева система. Дали има разумен живот някъде в космическото пространство, трудно ми е да отговоря. Но що се отнася до това, можем ли да бъдем в контакт с вече друга цивилизация? По-скоро не. На този етап от време, това, което имаме като възможност и развитие нашата цивилизация, математически не е възможно според нас да влезем в контакт с друга цивилизация. Ще има ли въобще някакво решение, така нареченият парадокс на Ферми, на Енрико Ферми, който така се нарича противоречието между голямата вероятност да съществува и разумен извънземен живот, имайки предвид колко е голяма Вселената, и фактът, че ние дори не сме намерили дори най-малко доказателство за това нещо? Доказателства някакви има за това, че има живот извън Земята, но за разум и за друга цивилизация, с която ние да сме в контакт, наистина няма такова доказателство. И когато ние не можем да докажем какъвто и да е въпрос, елемент свързан с това съществуване, е много трудно някакси да се обосновем, че твърдо можем да кажем да, той съществува или ние ще бъдем в контакт с тях. Ето, преди малко това, което говорихте, това, което коментират, например, в Съединените щати, а може би много хора забелязват, че най-вече в Съединените щати се случват тези неща, но това е пък съвсем друг въпрос.
Добре, в крайна сметка нека да предположим, че всеки е виждал неидентифициран такъв летящ обект. Всеки, който види нещо и не знае какво е, да, това е НЛО. Не винаги трябва да го свързваме с нещо извън Земята. И според мен, защо пък в крайна сметка толкова много неща сме видяли? Айде, аз не съм от тези с многото видял, но нито един елемент на контакт с това нещо, което сме го видяли. Ами ако се... модерната тема... Господин Петров, да. Как се отнасяте към изнесеното пред Конгреса на САЩ? Доколкото разбираме от видеята, които гледахме и въобще от цялата информация, тук говорим за разумен живот, защото все пак има технология, която евентуално е използвана... Не съм съвсем съгласен. Ами това модерно нещо, за което говорим, наречено изкуствен интелект. Ами ако си представим, че това, което виждаме, е вече ниво на управление от изкуствен интелект или да речем машини, каква е причината те да бъдат в контакт с нас? Ние по-скоро можем да им пречим. Така че ние нямаме абсолютно никакъв елемент на доказателство за това, че има живи разумни същества. И начина, по който тези хора са видяли, аз не мога да отричам, че те са видяли това, което даже са и заснели, но това е невъзможно от живи същества да бъде управлявано с такива скорости, с такива маневри. Ако заложим на варианта, че все пак някъде там далеч в космоса това човечество или тази цивилизация е стигнала своят край под въздействието на вече машините, които са наделели над тях и те ги управляват, че те нямат никаква причина да бъдат в контакт с живи същества, само да ни използват. Защо не използваме и този модерен елемент? Добре, в заключение, какъв е вашият генерален коментар на ситуацията до момента и защо смятате, че до 2-3 години може да намерим някаква форма на доказателство за живот, макар и било едноклетъчен? Почти сме сигурни, че съществува. Въпросът е в момента, че ние не можем да го докажем на 100%. Има космически апарати, които са ето към Марс или в междупланетното пространство. Ние почти знаем, че това нещо съществува, но не сме на 100% сигурни, че това, което виждаме, наблюдаваме и вземаме като проби, не сме ние самите хората носител на заразата. И нямаме до момента чисти проби. Затова е въпрос на време, за да докажем, че това нещо съществува, за да бъдем убедени. Затова учените не го твърдят със сигурност, но за разум вече това е съвсем, съвсем различно нещо. Добре, много ви благодаря. На гости ни беше Никола Петров, директор на Националната астрономическа обсерватория в Рожен, с който обсъдихме последната информация отвъд океана. Вчера пред Конгреса един от бившите агент на специалните служби разказа, че всъщност американското правителство разполага с доказателства за извънземен живот. Продължаваме да следим темата, твърде любопитна. Сега приключваме. Хубав ден. До понеделник.